И този, който видя свидетелства за това, и неговото свидетелство е вярно, и той знае, че говори истината, за да повярвате и вие. Защото това стана, за да се изпълни написаното. Кост негова няма да се струши. И пак на друго място писанието казва: ще погледнат на него, когато пробороха. След това Йосиф от Ариматея, който беше Исусов ученик, но таен, поради страха от юдеите, помоли Пилат да му позволи да вземе Исусовото тяло. И Пилат позволи. И той дойде и вдигна тялото му. Дойде и Никодим, който бе идвал порано при него нощем, и донесе около 100 литра смес от смирна и алой. И те взеха Исусовото тяло и го обвиха в плащаница с ароматите според юдейския обичай на погребване. А на мястото, където бе разпнат, имаше градина и в градината нов гроб, в който още никой не бе полаган. Там положиха Исуса поради юдейския приготвителен ден, защото гробът беше близо. Първият ден на седмицата Мария Магдалина дойде на гроба сутринта, докато беше още тъмно, и видя, че камъкът е вдигнат от гроба. Затова се затича и дойде при Симон Петър и при други ученик, когато обичаше Исус, и им каза: вдигнали са Господа от гроба и не знаем къде са го положили. И тъй Петър и другият ученик излязоха и тръгнаха за гроба. И двамата тичаха заедно, но другият ученик изпревари Петър и стигна пръв на гроба. И като надникна, видя плащаниците сложени, но не влезе вътре. След него дойде Симон Петър и влезе в гроба. Видя плащаниците сложени, а кърпата, която беше на главата му, не сложена с плащаниците, а свита на отделно място. Тогава влезе другият ученик, който пръв стигна на гроба и видя и повярва, защото още не бяха разбрали писанието, че той трябваше да възкръсне от мъртвите. И тъй учениците се върнаха пак от тях си. А Мария стоеше до гроба, отвън и плачеше. И така, като плачеше, надникна в гроба и видя два ангела в бели дрехи седнали там, където бе лежало Исусовото тяло, един от към главата и един от към нозете. И те й казат: жено, защо плачеш? Казва им: вдигнали са Господ и не знаем къде са го положили. Като каза това, тя се обърна назад и видя Исуса, че стои, но не позна, че беше Исус. Казва и Исус: жено, защо плачеш? Кого търсиш? Тя като мислеше, че е градинаря, казва му: Господине, ако ти си го изнесъл, кажи ми къде си го положил и аз ще го вдигна. Казва и Исус: Марио. Тя се обърна и му рече на еврейски: Равуни, което значи: учителю. Казва Исус: не се допирай до мене, защото още не съм се възнесъл при Отец, но отиди при братята ми и кажи им: възнасям се при моя Отец и вашия Отец, моя Бог и вашият Бог. Мария Магдалина дойде и извести на учениците, че е видяла Господа и че той и е казал това. А вечерта на същия ден, първия на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха учениците, беше заключена поради страха от юдеите, Исус дойде, застана на средата и им каза: мир вам! И като рече това, показа им ръцете и ребрата си, и зарадваха се учениците, като видяха Господа. И Исус пак им рече: мир вам! Както Отец изпрати мене, така и аз изпращам вас. И като рече това, духна върху тях и им каза: приемете Святия Дух. На които простите греховете, простени са им, на които задържите, задържани са. А Тома, един от 12-те, наречен Близнак, не беше с тях, когато дойде Исус. Затова другите ученици му казаха: видяхме Господа. Което им каза: ако не видя на ръцете му раните от гвоздеите и не поставя пръста си в мястото на гвоздеите и не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярвам. И след 8 дни учениците му пак бяха вътре и Тома с тях. А Исус дойде, когато беше заключена вратата, застана посред тях и рече: мир вам! Тогава каза на Тома: дай си пръста тук и виж ръцете ми, и дай ръката си и сложи я в ребрата ми, и не бъди невярващ, но вярващ. Тома в отговор му рече: Господ мой и Бог мой. Исус му казва: понеже ме видяли, повярвам. Блажени тези, които без да ме видят, са повярвали. А Исус извърши пред учениците още много други знамения, които не са записани в тази книга. А тези са написани, за да повярвате, че Исус е помазаникът, Божият син, и като вярвате, да имате живот в Неговото име.
След това Исус пак се яви на учениците на Тивериадското езеро. И ето как им се яви. Там бяха заедно Симон Петър, Тома наречен Близнак, Натанаил от Кана Галилейска, Зеведеевите синове и други двама от учениците му. Симон Петър им казва: «Отивам да ловя риба». Казват му: «Ще дойдем и ние с тебе». Излязоха и се качиха на ладията. И през онази нощ не ловиха нищо. А като се насънваше вече, Исус застана на брега. Учениците обаче не познаха, че е Исус. Исус им казва: «Момчета, имате ли нещо за ядене?» Отговориха му: «Нямаме». А той им рече: «Хвърлете мрежата отдясно на ладията и ще намерите». И те хвърлиха и вече не можаха да извлекат поради многото риба. Тогава онзи ученик, когато обичаше Исус, казва на Петър: «Господе». А Симон Петър, като чу, че бил Господ, припаси си връхната дреха, защото беше гол, и се хвърли в езерото. А другите ученици дойдоха в ладията, защото не бяха далеч от сушата, но около 200 лакти, и влачиха мрежата с рибата. И като излязоха на сушата, видяха там жарава и риба сложена на нея и хляб. Исус им каза: «Донесете от рибите, които сега уловихте». Симон Петър се качи на ладията, та излече мрежата на сушата, пълна с едри риби на брой 153, и при все, че бяха толкова, мрежата не се съдра. Исус им каза: «Елате да закусите». И никой от учениците не смееше да го попита: «Ти кой си?», понеже знаеха, че е Господ. Дойде Исус, взе хляба и им даде, също и рибата. Това беше вече третият път, когато Исус се яви на учениците, след като възкръсна от мъртвите. И като позакусиха, Исус казва на Симон Петър: «Симоне Йонов, любиш ли ме повече от тези?» Казва му: «Да, Господи, ти знаеш, че те обичам». Исус му казва: «Паси агънцата ми». Пак му казва втори път: «Симоне Йонов, любиш ли ме?» Казва му: «Да, Господи, ти знаеш, че те обичам». Исус му казва: «Греши се за овцете ми». Казва му трети път: «Симоне Йонов, любиш ли ме?» Петър се наскърби за тето, трети път му казва: «Обичаш ли ме?» И му рече: «Господи, ти всичко знаеш. Ти знаеш, че те обичам». Исус му казва: «Греши се за овцете ми. Истина, истина ти казвам, когато беше по-млад, ти сам се опасваше и ходеше където си искаше. Но когато остарееш, ще простреш ръцете си и друг ще те опасва и ще те води където не искаш». А това каза, като даваше да се разбере с каква смърт Петър щеше да послави Бога. И като рече това, каза му: «Върви след мене». Петър, обръщайки се, видя, че иде след тях ученикът, когато обичаше Исус, този, който на вечерята се обърна към него и попита: «Господи, кой е този, който те предава?» Него, като видя, Петър каза на Исуса: «Господи, а с този какво ще стане?» Исус му казва: «Ако искам да остане той, докато дойда, тебе какво те засяга? Ти върви след мене». И така разнесе се между братята тази дума, че този ученик няма да умре. Исус обаче не му рече, че няма да умре, но: «Ако искам да остане той, докато дойда, тебе какво те засяга?» Този ученикът, който свидетелства за тези неща, който и написа тези неща, и знае, че неговото свидетелство е истинно. Има още и много други дела, които извърши Исус. Но ако си напишеха едно по едно, струваме се, че цял свят не би обрал написаните книги. Амин.